Враца ще бъде домакин на открит турнир по шахмат. Проявата е организирана от Спортен клуб по шахмат Враца, община Враца и Младежкия дом в града. Тя е включена в програмата Ботеве дни 2024. -та» посветена е на два юбилея. Рождената дата на настоящата сграда на младежки дом 1 юни 74 и откриването на първия в града ни шахматен клуб на 5 септември 74. -та. Турнират е регистриран в международния шахматен портал. Право на участие имат всички състезатели от страната с индивидуален рейтинг 2200. Той ще бъде проведен по така наречената швейцарска система в 7 кръга. Техническата конференция е на 25 май от 10:30 часа, а официалното откриване и първия кръг от 11 часа. През първия ден ще бъдат изиграни 4 кръга. Петия кръг започва от 9 часа на 26 май, а закриването и награждаването на победителите е от 16 часа. Любителите на шахмата от Враца ще могат да наблюдават партиите при свободен достъп в обновената синя зала на младежки дом, а двобоите на първите 5 дъски ще бъдат предавани онлайн посредством технология, приложена за първи път на шахматен турнир в България. Създаден е специален сайт, фокусиран към турнира и резултати и класиране снимки от залата за игра и на самите участници.